Формация кикбокс, категория до 53 кг и половина. Този матч е за спечелване на европейската титла на Кикбокс Гран При. Червения ъгъл Весела Рогаска. Състезателка на гръцкия клуб Diamond Camp в Атина. Има 70 мача при аматьорите, така впечатляващо. Дори в момента е треньор на подрастващите. 9 победи, 2 загуби и титла в версия ИФМА. Така че не е случайен състезател, със сигурност. Със сигурност ИФМА се налага вече като най-елитната муай-тай организация. Дори се говори, че ще станат олимпийски спорт чрез ИФМА, муай-тая. Да, Додо също спомена, че правят така определени постъпи според това какви са шансове да влязат в олимпийското семейство. Да се надяваме, че ще влязат, защото е наистина много атрактивен спорт. Доводите срещу влизането му са това, че е прекалено кървав, както видяхме и от първите срещи. Може би на олимпийско ниво ще има ограничения с ударите с лакът или то пък ще загуби същността си. Тогава ще го усъкатат, защото това е същността на муай-тая реално. Но идеята е, че там определено случайни хора не стават шампиони, така че момичето, което излиза в момента, със сигурност не е случайно. Така, атрактивно. Музиката се промени рязко. Да. Добър подбор, би казал. Интересна прическа. Да се надяваме, че в този случай Теодора, българката, ще бъде подкрепена все пак и от двете страни на залата. Независимо от клубните пристрастия. Да. Нека да видим сега нашето момиче. Състезателка на армеец, ако не се лъжа. Точно така. Треньор е съпруга и Марио Кирилов, известна муай-тай двойка. Явно по цял ден си говорят само бойни спортове. Със сигурност живота им е бойни спортове. Ето е Теодора Кирова. Много силна година за нея 2019. Двукратна световна и трикратна европейска по муай-тай, европейска и в К1, 5 победи, 3 от тях с нокаут, балканска шампионка, изобщо 50 аматьорски матча, няма нищо случайно тук. И двете с много добри визитки влизат в този матч. Да видим обаче коя ще покаже по-добра игра. Под гръцки флаг. Тя има в актива си от професионални срещи 9 победи и 2 загуби и носител на титлата European IFMA IFMA чемпион. Весела също мисля, че има български корени. Да. Изиграва е над 70 мача и по-настоящем е персонален треньор по муай-тай за деца и възрастни в клуб Diamond Cup Атина, Гърция. С лично тегло 53 кг. Моля вашите аплодисменти за Весела Рогаска. Мисля, че са еднакви на ръст, така поне. Срещу нея, изглеждат на ринга е Теодора малко по-висока. шампионка за професионалисти в стил К1, която има 5 професионални срещи, приключили с победи, 3 от които с технически нокаут. Теодора Кирова наблюдавах на Сен-Ши преди около месец-два във Варна, ето също се представи така. Да, атрактивна победа. Там опонентката й беше на ниво, но успя да пресече много бързо с едни фронт кикове в главата. Нейният стил е такъв, тя тръгва направо напред и често се случва в нейните срещи да пресече и да не могат да развият играта си опонентите. Абсолютно, все пак нека да пожелаем успех на семейния тандем Кирилови в случая срещу Весела Рогаска.
Ето ги статистиките и на двете съпернички. Да, сравнително еднакви на ръст. Така очакваше да има бърза развръзка или ще гледаме пълни 5 рунда по 3 минути да уточним. Това е за европейска титла на KGP. Мисля, че няма да се стигне до 5 рунда, но предстои да разберем. Ето, пак работи с фронт киковете. Теодора Кирова. Мисля, че сходен стил на игра. Да, както виждате, Теодора е с обратен гард, с дясната ръка напред. Това затруднява съперниците обикновено. Със сигурност по-редки са състезателите, които са обратен гард и много често не могат да се намират спаринг партньори, докато от тяхна гледна точка е точно обратно. Всички са с нормален гард и по-често състезателите за спаринг са обратно. Да, добре ги различавате с сините ръкавици Теодора Кирова, с червените Весела Рогаска. До момента бих казал, че Няма съществено, да. А може би пък като има 5 рунда, първият да го пишем разузнавателен или опознавателен, така по-точно. Абсолютно. Трудно е 5 рунда по 3 минути да се играе на пълно темпо е почти невъзможно, така че е нормално първият рунда да се опознаят. Все пак сега сме 21 век, века на технологиите, има възможност за разузнаване. Предполагам, всеки от тях е наблюдавал някои от срещи на своята съперничка или щабовете. Със сигурност за днешно време всичко се знае, както се казва. Между време, уважаеми зрители на BioMB Action TV, чувате закачката между двете агитки. Виждате сега и червената общност срещу синята, което след малко със сигурност, като излязат двамата им любимци, ще избухнат тук в залата. Тогава ще избухне залата определено. Да се надяваме, че няма да се стигне до някакви ексцесии. Има засилено полицейско браво, добро събавяне на Теодора Кирова. Опитва се да играе повече от дистанция Теодора, докато нейната опонентка се опитва да скъсява дистанцията. Да скъсява, не се получава много, но прави опит. Да. За среща я с дясната, ето пак с дясната оверхенд. По-плахи са ударите на гъркинята и така попадат в обсега, няма и почкуване. Вече сме към края на този първи рунд, който така не бихме го окачествили като атрактивен, но тук ето накрая се разиграха. Добър фронткик на Теодора, после гъркинята и върна с комбинация с ръцете. Браво! Добър рунд, но не мисля, че някой изпъкна така убедително в този рунд. Няма предимство, можем да кажем. Но все пак предстои още 4. Абсолютно, това е да. Сега да видим дали сме пропуснали нещо. Тук видяхме гъркинята на земята, но кажем, че не бе вследствие на удар. Хващане на кръка. Типична за моята техника. Хващане на кръка и повдигането му. Добър фронткик, както казахме. Една от любимите техники на Теодора е това фронткик директно в главата. Краниците изглеждат по-дълги, макар че са горе-долу еднакви на височина, краката изглеждат по-дълги от на опонентките. Да видим сега какво ще ни предложи в този втори рунд, тази предпоследна седма среща от Muay Thai Grand Prix. 33 начало, поздравиха се, което е добре, фейрплей. Добре, Теодора тръгва по-агресивно. Дясно повишение на Теодора. Опитва се да отвръща гъркинята. Просто дистанцията на Теодора в случая е определено и
и печели за мен до тук срещата. Играе доста добра дистанция. Да, тя знае това и затова поддържа такава. Както ти каза, опитва се да скъсява Весела Рогаска, но не винаги се получава. Понякога на контра, добри контра да пуска, влизат понякога ударите. Ето сега още едно изпълнение, отново хвана кръка на Гъркинята. И отново да похвалим рефера, така не забележиме на ринга. Няма и за какво да се намесва по принцип. Но сме свикнали да има по-чести прекъсвания. Абсолютно. Добрия рефер е незабележим, както каза. Идеята е все пак да гледаме срещата. Тази връзка да кажем, както спомена и Додо, много добра реакция бих казал на организатора за Александър Тосков за привикването на кътмените, които в случая среща по Муай Тай оказаха доста добра намеса и успяха да възстановят. За Муай Тая са изключително важни кътмените, определено. Там матч без аркада почти няма заради лактите. И хубаво, аз доколкото знам е направи семинар днес. Точно така, да. Това е хубаво, защото в България още нямаме много кътмени, които да са на ниво. Имаме един-двама, които така да изпътват. Определено, макар че хората, публиката не ги забелязва, те всъщност са много важна част от една гала вечер. Отново и втория бихме го отеществили като равностоен, но определено можем да кажем, че Теодора Кирилова, както и ти каза, държи на дистанция. Да, Сабария държи на дистанция. Рано е да виждаме умора. Края на втория рунд. Предстоят още 3. Сравнително свежи не бих казал, но в кондиция са и двете. Последни секунди на този втори рунд. Ще има указания сега в тренерските щабове със сигурност. По-разнообразно играе Теодора, пуска удари с краката и сърцете, колена. Самочувствие по-спокойно изглежда. По-спокойно, да. Този ред на мисли, какви са последните тенденции в реферирането, ако има такива промени, нещо, ако са настъпили, така да обобщим края на 2019-та? Като цяло, да, абсолютно има промени и те са точно към това, което говорихме преди малко, да не се намесва толкова рефера, да не се броят толкова лесни нокдауни, както беше преди, да стане малко по-атрактивен спорта. Както виждате, в момента имаме много атрактивен спорт точно заради това, защото е по-свободен. Стремиме се да постигнем това и в професионалния кикбокс. Стига да не е в ущърп и в здравето на състезателя, разбира се. Абсолютно не. Здравето на първо място, това не се коментира, но очаква се, че тук състезателите са професионалисти, добре са подготвени. Свърши и тази почивка. Да видим сега третия рунд, вече мисля, че може да очакваме повече атрактивни изпълнения. Би трябвало поне в гръцкия щаб, тогава усещайки, че в момента тяхната състезателка губи матча, малко да увеличат агресията. Да, определено би трябвало да почне да натиска малко. Но като че ли е респектирана от Теодора Кирилова и много внимателно подхожда. Както казах, често се случва това в нейните матчове. Състезатели, които са класни, да не могат да развият пълния си потенциал поради това респектиране. Добре, започна да рита. Явно е имало наистина инструкции в ъгъла. Спокойно, продължава да държи на дистанция Теодора Кирилова. Да. Явно там е ключа към успеха. Добре, серия. Но Гъркинята не отстъпва, продължава да върви напред, да връща контри. Да, показват разнообразие в атаките. Но по-успешни са тези на Кирилова. Може да ти опровергаят и да гледаме 5 рунда. Да. Като гледам натам върви определено. Гъркинята изглежда свежа.
Даже се подсъбуди според мен малко третия рунд. Дано правилно си разпределила силите Теодора и треньора й. Дано. И естествено след третия рунд вече ударите стават по-леки, така че шанса да приключи срещата предварително се намалява. Могат да си казва думата. Все пак един точен, тежък удар би могъл да наклони везните, но наистина вече не са толкова свежи и двете. Да, пробва Рогаска. Определено има съживяване. Пробва дори според мен третия рунд. Можем да го може пишем в отиде, нейна полза. Да. Дано Теодора да се активизира. Да е временно. Да. Съдиите са чуждестранни, така че не може да говорим за някакво пристрастие в случая или че ще има някаква домакинска помощ, така че трябва да е максимално сигурна, че ще спечели матч. Да даде всичко от себе си. Последни секунди на този трети рунд, който наистина Теодора получи няколко удара и продължава да получава. Да, влиза на размяна, но мисля, че грекинята... На какво го даваш това? Ето края на трети рунд. Не знам, според мен сега ще получи инструкции, може би се умори, грекинята тръгна напред от своя страна, което може би не го очакваше. Сега Марио Кирил според мен ще инструктира как да продължи. Ето, виждаме, че даже и се кара, може би в момента. По принцип е много трудно да се пренастроиш по време на матч, ако си изгледал с нагласа за дадена тактика. Със сигурност да се надяваме, че е пестила сили за оставащите два рунда. Получи удари тук. Казахме, че е сериозна състезателка, над 70 мача Весела Рогаска, така че... За мен, ако може да кажем, че първият рунд беше равен, втория беше за Теодора, този е за Весела, така че сега абсолютно равенство, започва мача сега наново. Трябва да го осъзнаят това в щаба на Теодора Кирилова и да се активизира. По-точна, по-концентрирана бе Весела Рогаска и успя да класира тук. Да видим сега четвърти рунд. Какво ще ни предложат двете. Винаги им било интересно. Един от състезателите не сяда на стола, другия се почива. В смисъл, тактиката е, че по-трудно след това, като останеш. Абсолютно. Аз, когато съм бил състезател, винаги съм стоял прав и вярвам, че краката ти умекват после... Ти не си искал да седнеш, да си почини. Не. По-добър вариант е силно. На тренировка, като го направиш и виждаш, че после ставането е по-трудно и... Но може би има и различни хора, различни да, наистина. Започва по-събрана Теодора. Със сигурност ще има корекции, няма как да не го е видял. Личният наставник и съпруг. Добре, тук засрещна с дясната ръка. Да, ако мога да се върне играта във втория рунд, където така доминираше. Да, играта от дистанция. Като че ли обаче Весела пък спря да натиска, което е странно, защото това беше печелившата тактика миналия рунд. Може и двете се пазят за петия, пък решителен така. Ако има такъв, разбира се, да видим дали няма да се случи нещо в четвъртия. Удар неволно, беше, не видях. Бри нокдаун рефера. Да, бри нокдаун, което значи, че е ударил според него в очудена е Весела Рогаска, да. Аз също мисля, че не беше в слабините удара, но... Това е и такъв ход, тактически, да. За това трябва състезателите да стискат зъби, деца вика, и да не показват болка, макар и според тях да е. Точно по тази. Ще го видим на повторение, да. Браво, добра контра. Това значи, че Теодора, ако продължава така рунда, ще спечели 10-8, което и дава едно голямо преимущество. Да, преди петия. Този нокдаун беше много важен фактически. Предполагам, че и в твоята така кариера като съдия се е случило да има такова леко хитруване, бих казал. Как определиш дали е
е удар или Със непозволен? сигурност, абсолютно позволено от правилника да се консултираш с някой от колегите около ринга, с съдиите, понеже не винаги може да е перфектната гледна точка да имаш. Но в случая съдията не се почуди, което реферът съжалявам, не се почуди за секунда, което ме кара да мисля, че е видял перфектно ситуацията и нямаше колебания в него. Така напоследък много се говори за ВАР, видео асистент рефери в бокса. Според теб необходимо ли да има ВАР? Мисля, че в бокса е доста по-неприложимо от футбола. Срещи са по-интензивни, по-бързи. Ако почнем да накъсваме с такива спирания, ще е трудно. Ще загуби да, устата и... Определено четвъртия е за рунд за Теодора Кирилова. Не само заради отброяването, да. Абсолютно спечели. Върна си увереността, да. Тук е оцели добре Весела. Последни секунди. Весела започна да се клати, изглежда доста по-уморена. Теодора изглежда по-свежа. Но 5 рунда си доста. 5 рунда по 3 минути професионален кикбокс си доста. Нормално е да са уморени. Теодора продължава да държи дистанция. Времето трябва всеки момент да удари гонга. Да. Мисля, че дори с малко закъснение. И сега последна почивка, да видим за кой колко усилия е съхранил. След този спечелен убедително четвърти рунд, мисля, че Теодора Кирилова им предвид може по-спокойно да завърши матча. Да, със сигурност няма смисъл да рискува в последния рунд, понеже за мен с този нокдаун убедително печели. Дали обаче на същото мнение са от гръцкия щаб? Че Да, има грък от съдиите. Също така. Сега ще може да видим и ситуацията с удара в слабините. Ето. Как би го коментирал? Мисля, че беше чист удар в черния дроб. Внимателно следеше ситуацията, така че би близко, така би трябвало да му се доверим. Да. Както казах, това играе само лоша шега на състезателите, като почна да се свият по този начин, защото... Сега добро начало отново на Теодора. Добре засрещнато. От друга страна Весела явно осъзнава, че може би губи мача и се опитва да върви напред. И тук вече и тактика, казал така, умение и опит да задържиш предимството си. Абсолютно и кондиция, много е важна кондицията. Да. Опитва се Весела. Трябва да и признаем, че се бори до край. Има разположение 2 минути още. Теодора ръцете взеха да й падат. Да се надявам, че няма да изиграе лоша шега това нещо. Много спорва матч, както и да го погледнем. Да, със сигурност много равностойни състезателки. Но пак да кажем, залога е голям, европейска титла. Добър фронт-кик. Даже гумата от устата падна на Весела, точно в брадата. Тук не трябваше ли да бъде дезинфекциран? В интерес на това да продължи срещата, често се случва да го пренебрегнем. И състезателите хитруват така понякога, изплюват ги. В случая, според мен, не беше умишлено определено, но изпечели аз съм коментирал такива случаи няколко пъти, така как пък глътка въздух, докато... Получи тежък удар, изплюва гумата. И затова да е много тежка задачата на рефера, трябва да прецениш умишлено ли не или... Абсолютно, и става въпрос за секунди. Тежка ще е задачата на рефера в следващия матч определено. Там грешки не трябва да има. Тъй като все още се говори за онзи матч от 2016 година, където според някои колеги спорно съдийско решение
Не Вижте, знам. има срещи, в които на който и да се даде победата, другия винаги може да има претенции и ще е прав. Така е, да. Равностойни срещи, в случая срещата ще е 5-3. Ако се стигне до всичките рундове, няма как да има екстра рунд, ако е равностойна. Добре, умориха се вече, доста сте. Да, но пък адмирации за двете 5-3, браво за титла. Да, браво, определено. Не се предава и Гаркинята, макар че да, и Теодора много се измори, но... Паднаха ръцете и на двете, станаха по-леки ударите вече. Не искам да съм пристрастен, но като че ли така с една идея, както се изразяваме, ни Теодора Кирилова заслужава успех. Със сигурност и с нокдауна и по-разнообразната игра с пушки, с колена. Играта от дистанция, мисля, че определено... Край на тази среща. Хубава среща се получи, вдига ръцете Теодора Кирилова, очаквах повече от нея, но целта оправдава средства. Абсолютно. Опонентката и също се оказа Косталив Олех, да го кажем. Не се даде до края. Хубава срама, нямам нито белек от душевна рана. Нямам вече никакви комплекси, нямам любовта да... Виждате какви размени. Много мъжка игра. Много мъжка игра. Мъжка игра на тези две момичета, да. Абсолютно, да. Може да кажем, че е тежък сезон, това е последна, да. Да. Хитро сме. Тежък сезон, наистина силицата на изчерпване, колкото и добре да са подготвени. Натрупва се умората. Абсолютно, да. Имат детенце малко също така, тя и майка, освен че тренира. Ето това също допълнителни ангажименти, разбира се. И идва момента да разберем дали сме прави. Да видим сега, очакваме съдийското решение, мисля, че да. Свалят ръкавиците. Борба пада там с едната ръкавица на Весел Бургаския. Заради бандажите отдолу разширяват ръката и трудно понякога да сваля. Ето успяха. Може тези прегръдки след това да ги оставят от гръцкия щаб. Теодора дига и двете състезателки дигат ръка. Винаги е било интересно, да, когато си... Единодушно решение, мисля, че Теодора. Не беше много очудено на Весел Бургаския, но... Да. Не, мисля, че не може да има претенции за този матч. И предполагам, а теб си е случило така двама състезатели да вдигат ръце. Абсолютно. Дори аз съм питал всички съдии, извинявай, че те прекъсвам. Когато знаеш крайния резултат, така стисваш ли леко ръката на победител? Не, честно казвам, никой не може да знаеш крайния резултат, освен ако не е свършил среща предварително. Всякакви изненади е имало. Понякога нещата в ринга изглеждат по различен начин, отколкото навънка, така че... Не би било професионално. Не би било професионално, абсолютно. От друга страна, това се опитах да ти кажа, примерно, че като състезател ми се случва, виждаш нещата по един начин, после като си гледаш мача от страни, от камерите и виждаш различни неща. Сега снимки за спомен заслужено шампионския колон в европейска титла кикбоксинг гран при за Теодора Кирилова, категория 53,5 кг, страхотен матч, 5 рунда. А сега предстои кулминацията на тази гала MTGP 33, уважаеми зрители на B1B Action TV. Дълго чакане е реванш между Даниел Илиев и Деян Топалски. По стечение на обстоятелства двамата се оказаха единия фен на Левски, другия фен на ЦСКА, кръвнати врагове, така че залата е разделена вляво.